С тази песен поздравявам моите бивши съученици от Руската гимназия в град Хасково, випуск 1979 година. Песента е на Кенана да идим. А Кенана е парка на град Хасково, който се намираше и се намира в близост до гимназията, която съм завършила. Гимназията вече не е руска, понеже един от учителите по математика, Костов, когато станаха демократичните промени, той човек е отявлен демократ, а Русия, нали, не е демократична държава. И е изгонил всички учители русисти да си търсят прехраната и е обявил гимназията за реална гимназия. И така песента. На фантазия се сбрали, на край града, на фантазия се сбрали, край Хасково, събрали се тамо, гдето всеки само да празнува може най-весело. Събрали се тамо, гдето всеки само да празнува може най-весело. На Кенана да идем, както преди, да играем и да пеем чак до зори. За различните капризи е помислено и за тебе, дето, само вино пиеш, вино и ракия с приятели. На Кенана да идем чак до зори. На трапезата голяма са поседнали. Хайде всички, хайде, да пием за здраве, лоско да честитим за рожден ден. Хайде всички, хайде, да пием за здраве, лоско да честитим за рожден ден.